Много предатели, брат. О. Уморих се, честно. Днеска ново 20. Милиционера Мартин Христов си оттегли обвинението. Сега ще ме гласат на някаква нова схема. Нищо ново под слънцето, брат. Те ни гонят, ние бягаме. Улица да ме беш, майката. Да. Ай! Гущър е излязъл само с един човек и на пътя за Бургас. Хайде. Пияни сме, братле. Лут ли си, дреме ли ти? В принцип ми дреме на хуя. Желязо имаш и в колата. Не, Росенчо, само с бастунчето съм мой тумче.